Украйна поиска от Русия да освободи 24-мата и моряци, задържани в Керченския пролив на 30 ноември. Освен това, Киев призова Запада да засили санкционните мерки срещу Москва заради агресивните й действия в Азовско море. Въпрос от спешен порядък е даването на бърз и консолидиран международен отговор на този акт на агресия. Декларациите не са достатъчни, нужни са действия. Намерението на Русия е ясно, грубо и некоректно да нарушава принципите и задълженията на Организацията за сигурност и сътрудничество в Европа. И тя продължава да го прави, а това означава нестабилност и несигурност за всички нас. По думите на Климкин, Русия разширява операциите си в Черно море, Азовско море и Керченския пролив. В статия във вестник New York Times украинския президент Петро Порошенко отправи призив към Запада да отговори на руската агресия, като наложи допълнителни санкции на Москва. Украинският парламент прие с огромно мнозинство законопроект, който едностранно удвоява обхвата на териториалните води на Украйна до 24 мили. Според Киев, това ще позволи на бреговата охрана и военноморските сили да бъдат по-ефективни при патрулирането в района, за да предотвратяват военни заплахи и контрабанда. Законът ще разшири контролираната морска територия с 12 морски мили до 24, ще създаде основа за значително съкращаване на контрабандния трафик в Черно море, ще предупреждава за случаи на нарушаване на държавните граници, ще има положително влияние върху сигурността в региона и ще гарантира икономическия суверенитет на Украйна, се казва в пояснителна бележка към текста. Радата одобри проектозакона на президента Порошенко за анулиране на договора за дружба и сътрудничество с Руската федерация.